Какво? Толкова си грозен, че даже птиците ги е срам да серат по тебе. Ако бях на твое място, щях да дам майка ми под съд. Всеки има право да е грозен, ама ти прекаляваш. Мамо, ти чу ли това? Окей, достатъчно. Пусни го веднага! Дори не съм знаела, че си толкова гаден изрод. Как можеш да сравняваш твоята сила с силата на 8 годишно? Ама той почна да обижда без причина. Ма той е на 8 години, как може още да си слагаш акъла с него? Върви, излез навън.